И от Токио към Амстердам, където посрещнаха участниците в тази годишната Евровизия на традиционна неформална среща между изпълнителите, официалните фен-клубове и журналисти от близо 50 акредитирани медии. Там, разбира се, беше и София Маринова. Как премина концерта, ще научим от Драгомир Драганов. Певци от 23 държави се събраха в Амстердам, за да се запознаят отблизо един с друг, но най-вече с хард феновете на Евровизия. Това са половината държави, участничи в конкурса в Баку. Няма ги онези, които по регламент отиват директно на финала, и тези, които все още подценяват значението на тази среща. Нейната организация е изцяло инициирана от дългогодишните познавачи и анализатори на конкурса, обединени в клубове. Наричат ги сценове, но те всъщност са капацитети и дори официалното ръководство на EBU ги уважава и присъства на събитието. Концертът пък всъщност е купон, претъпкана до козирката дискотека. Певците дават десетки интервюта, подаряват стотици промо-дискове и евентуално печелят нови почитатели. Най-точно казано, сверяват и часовниците с тази годишното евровизионно време. София Маринова запали сцената с енергията си. Естествено, тя на живо, и то така, че звучеше по-добре, отколкото на официалния запис. Огромната част от присъстващите припяваха и със сигурност преоткриха песента на България. Дали е така, ще стане ясно в интернет пространството, където късно след полунощ вече започнаха първите коментари. Логично е техни жертви да станат някои от предварителните фаворити, които не оправдаха интереса на официалните фен-клубове. Голяма част от феновете вече определиха вота си, тъй като напред евровизионния концерт стана ясно. За журналисти и почитатели Баку е твърде далеч, а пътуването до там скъпо.